Над 28 милиона души в Европейския съюз работят през цифрови трудови платформи. През 2025 се очаква този брой да достигне 43 милиона души. Именно това е и причината Европейският парламент да гласува дали да потвърди позицията си за започването на преговори с Съвета за Европейския съюз за въвеждането на нови правила за подобряването на условията за работниците в цифровите трудови платформи. Гласуването ще се състои утре. А сега разговаряме с Жасмина Сара Иванова, експерт социален диалог в Българската стопанска камара. Здравейте! Здравейте! Госпожо Сара Иванова, ЕС ще разгледа новите правила за работниците. Какви трябва да бъдат те? Може би преди да започнем да говорим за самата директива, като възможности, които предвижда тях, като задължения, които вменява на работодателите, трябва да обмислим много добре въпроса къде се намира Европейския съюз в днешният цифровизиран и все по-дигитализиран свят. Защото от една страна е чудесно, че в Европейския съюз се обръща голямо внимание на правата на работещите, на условията на труд. Има множество актове, които се приемат в тази посока, но от друга страна остава конкурентоспособността на работодателите в Европейския съюз спрямо техните колеги, които се намират в Северна Америка, които се намират в Азия. В държавите, които са извън Европейския съюз, не съществуват такива подробни актове, не съществуват подобни изисквания към работодателите, което помага на това много по-бързо да се движат процесите. Хората да не губят толкова много време в административни изисквания, а да се насочат към своето бизнес начинание. Тоест Европа трябва да се замисли много сериозно дали по някакъв начин не затруднява бизнеса. Дали всъщност са и необходими тези правила? И дали всъщност са необходими. А защо изобщо се инициира такова разглеждането на тази директива при положение, че може би тя ще е в ущърб на работниците? И на работодателите. Първо, като цели, които са поставени в този проект на директива, е да бъдат осигурени едни добри, прозрачни условия на труд на работещите през платформа, които действително, както и вие споменахте в началото, стават все повече. И техния брой със сигурност ще се увеличава. Когато разсъждавахме кое точно е провокирало, това може би са една определена категория работещи през платформа. Това са онези работещи, които правят доставките на храна на други стоки. Но извън тях има една много голяма друга категория, която е в IT, в ИКТ сектора, която ще бъде засегната по един, според нас, недобър начин. Тук мога да дам няколко примера. Да, разбира се, какво точно може да се случи с тях при приемането на една такава директива? Първо, изискванията към работодателите, чисто административни, са доста големи, което означава, че административната тежест, загубата на във времето, първо на тълкуване на директивата, след това времето, което ще се отдели за подготовка на определени документи, ще бъде много голямо. И това няма да бъде в полза нито на работодателите, нито на клиентите. От друга страна е предвидена една презумпция за трудови отношения. Казва се, че се предполага, щом отговарят на няколко критерия, че работещите през платформа са с трудово отношение, което от една страна ще затормози самоосигуряващите се лица, защото едва ли не те ще трябва да доказват, че не са хора, за които е необходим трудов договор. В самата директива на няколко места има объркване между понятия, които са на облигационното право и на трудовото право. Това според нас, поне според юристите, които са в България,
това важи и за юристи от други държави членки, е особено важно да се преодолее. Защото когато казваш, че се презюмира, че един човек има трудов договор, когато има граници на трудовото възнаграждение или пък има изискване към вида на извършената от него услуга, това по никакъв начин не може да бъде отнесено единствено към един трудов договор. То може да важи и за един граждански договор. Това са само два примера. Всичко това следва да бъде обмислено много сериозно и да бъде преодоляно там, където има такава възможност. Ако допуснем, че все пак се стигне до... Защото те реално гласуват това да се започнат преговорите. Да. Ние реално не знаем как ще свършат тези преговори. Но да допуснем, че бъде приета такава директива, има ли как тя да важи, но за всяка страна да определя как да изглежда специално за законодателството на дадена страна, например за България да е в един вид, за Германия да е в друг вид? Да, разбира се, има такива възможности да бъде пречупено през националното законодателство. Дори смятаме, че към момента безпокойството специално за България не е толкова голямо, защото ние имаме едно добре уредено трудово право. Но в други държави това нещо може да бъде по доста по-различен начин. И пак казваме тук, вече при транснационалността, при това, че компаниите действат на територията на различни държави, щом има проблем за целия Европейски съюз, това не трябва по никакъв начин да бъде подценявано. В тази посока е и мнението на Business Europe, които са най-голямата бизнес организация в Европа и чийто единствен член в България е Българската стопанска камара. Така че ние проследяваме процесите и обсъжданията, които вървят в Business Europe, участваме в тях и действително има една тревога. Това означава ли, че на този етап работниците, работещите в тези платформи не са защитени, трудово защитени? Според нас рискът не е толкова голям, колкото може да бъде предположен, четейки текстовете на проекта на директива. Защото за тях важат правилата, които и действат и към другите заети съгласно Кодекса на труда и останалите актове в трудовото ни законодателство. А оставяйки на страна тази директива, има ли друг вариант, който да трябва да бъде обсъден на европейско ниво, който да въвежда правила и за работодателите, и за работниците в онлайн платформите? Разбира се. Поначало трябва да има и самата идея да има подобна уредба е добра. Ние подкрепяме. Въпросът е в самото изпълнение. Въпросът също така и в, ще си позволя дори жаргонната дума, малко тромавият език, който се използва в директивите и който действително затормозява при изпълнение. И ако ми позволите, ще ви изчета един текст от самата директива. Просто да видите, че действително, когато човек започне да изчита директивите, на него му коства време и усилие самия смисъл, самото разгадаване. Един текст, който съм избрала, е член 14, процедури от името или в подкрепа на лица, извършващи работа през платформа. Без да се засяга член 80 от регламент 2016-679, държавите членки гарантират, че представителите на лицата, извършващи работа през платформа или другите правни субекти, които в съответствие с критериите, установени в националното право или практика, имат законен интерес да защитават правата на лицата, извършващи работа през платформа, могат да участват в съдебни или административни производства за прилагане на правата или задължения, проистичащи от настоящата директива. Те могат да действат от името или в подкрепа на лице, извършващо работа през платформа, в случай на нарушение на право или задължение, проистичащо от настоящата директива с одобрението на това лице. В случай дори не коментирам смисъла, самия изказ. Мисля, че на всеки един, на когото се наложи да прилага в бъдеще директивата, поне
повече от 10 минути ще му се наложи няколко пъти да препрочита и да разбере какви точно задължения има. Как трябва да бъде опростено това? Езика трябва да бъде ясен, трябва да бъде точен и между другото има едно становище на Международната организация на труда още преди много години, че колкото по-трудно е едно законодателство, колкото по-сложен е изказа, толкова по-трудно е и неговото изпълнение. Колкото по-лесни са нормите, човек да ги разбира от първо прочитане, толкова повече той е склонен да ги изпълни. Трябва ли да бъдат създадени директиви по сектори, а не обобщавайки трудещите се в онлайн платформи, за да не се получи този дисбаланс, който започнахме с вас в началото? Разбира се, това са моменти, които също трябва да бъдат обмислени добре. Разбира се, в обсъждането е необходимо да участват и европейските социални партньори, за да се видят всички рискове и всички плюсове от подобно разглеждане на въпроса. Друг интересен момент в обсъждането ще бъде, че изкуствен интелект ще дава оценка и наблюдение на работниците в цифрови платформи. Какво изобщо означава това? Тук отново работата, освен на юристи и икономисти, е и на хора, които са специалисти в IT сектора. Трябва, разбира се, много внимателно да се види какъв е напредъка в тези технологии, кога наистина говорим за обективност и кога не може да бъде преодоляна човешката намеса и при оценка, и при даване на указания. Това са предизвикателства, с които ще се сблъскаме така или иначе в близките години, но те трябва много подробно да бъдат разгледани и да се види доколко може да се гласува доверие единствено към настоящия момент на една подобна технология. Рано ли е още да се доверим на AI? И е рано, и не е рано. Това поне е личното ми мнение, защото напредъка е много голям. Понякога знаем, че човешката оценка е субективна. По този начин пък ще се преодолее субективната човешка оценка, което също не е за пренебрегване. Но действително тук специалистите, инженерите, програмистите, които се занимават с тези въпроси, трябва да седнат редом с юристите, с онези, които пишат актовете и вече да бъде направена преценката. Доколко към този момент можем да се доверим на технологиите. Много ви благодаря за този разговор. Благодаря ви и аз. Жасмина Сараиванова, експерт социален диалог в Българската стопанска камара.